искам да попитам как, как се изменя пазарът, кажем, в технологичния сектор и интересите. Всъщност, има ли професии, които стават все по-малко необходими или не все по-малко, но поне са станали по-малко необходими, отколкото преди известно време? И съответно, с какви биват заменени? Друго, което връзка с това, което казах преди малко, например, аз спомням също 2010-2011, в България много се търсиха специалисти по телемаркетинг направо. Освен това, което казах, day training, three engines, тогава се търсиха специално, имаше термин за човек, който въвежда данни в ERP система. Както и да, обаче наистина не мога да се сетя дори термина за човек, който въвежда данни за фактури. Дори такива се търсиха, което е според мен малко парадоксално. Но сега, значи, споменах, заменят се с бизнес интелидженс аналисти, особено с навлизането се повече на бизнес интелидженс, типа и на Microsoft, на Google и прочие. ERP имплементация, всякакви ERP консултанти до някъде заменят това. Втора линия support и нагоре също. Мисля, че еволюцията е доста естествена и дори в българските популярни сайтове за работа се вижда. Просто наистина, ако преди 2010, да речем, има много високо търсене за специалисти по телемаркетинг, сега са заменени от продуктови менеджери или от ERP implementation консултанти или от нещо друго. Това е един естествен процес, който си върви така, мисля, че на всеки 5 години може би го забелязвам как се обновява, така да го кажа. Да, ще има много възможности за нови професии, които по един и друг начин те ще се случат, както и някои други такива професии ще изчезна. Само ще дам пример, примерно да кажем преди, може би не знам, близки на 30 години, имаш професия телефонистка, който е смисъл на централите на телефоните, аз спомням като дете, като включваха телефона на жични, нали, смисъл в блока, как всички чакахме, седяхме слушалката да се чува от другата страна, така че имаше от това преди. Сега в момента никой не ползва такъв тип БТК, както беше едно време, вече го няма, не съществува, всички сме с смартфона. Тоест, такива в професии постепенно, би казал, че те не изчезват, а по-скоро се преобразуват. И това е нещо, което е важно да се разбере, защото много хора казват сега в момента има автоматизация, идват роботи, веднага те ще заменят хората и край, вече няма да има работа за хората и рано когато всичко ще бъде автоматизирано. Не. По-скоро това, което се случи и което ще продължи да се случи в бъдеще, е това, че професии трябва да се променят. Тоест и фирмите, и индустриите почват да вкарват доста усилия как да надградят текущите служители в тяхната професионална кариера. Тоест, те трябва да могат да надградят експертизата във всеки един свой служител в нова сфера. Идва автоматизация. Да, тя ще вземе примерно някакво нещо да прави, да върши на дадената поточна линия, но явно погледнато идеята е, че те ще правят в автоматизацията основната работа е да свърши тези, които са рутинните работи, които не може да не е един човек непрекъснато цял ден да седи и да прави едно и също нещо, да повдига една гайка от ляво надясно през цялото време. Идеята е да могат тези рутинни проверки да са работи да се сменят. Но паралелно с това ще има нужда пък тези оператори, които са вършили тази работа до сега, те трябва да се надградат с една експертиза, която да могат да поддържат тази автоматизация да работи. Тоест, смисъл автоматизацията, тя няма да работи вечно. През цялото време има една поддръжка, една конфигурация. Винаги има нужда от конфигурирани, параметризирани. Пример ще ви дам мобилни телефони. Сега наскоро излезе на iPhone 12, който беше. Значи всеки един модел на телефоните има разлика някак. Тоест, винаги по точната линия трябва да се смени, да се промени. Това го правят хората. Тоест, това го правят хората, които знаят как да параметризират. И в тази насока се върви. Тоест, едни работи просто се преобразуват и се надграждат и това се е било и в миналото и последните 100 години, така ще продължи и напред. Но има много различни варианти, които са нови професии, както и Йонко каза, смисъл има в момента технологии, които са и за блокчейн, такива неща, които са за параметризация, поддръжка и мейтенанс на роботика, за една точка за автоматизации също, автономни автомобили. Автономните автомобили имат нужда от това, че трябва да са вързани в мрежата, да са вързани към код системи, да са вързани към V2X и каквото ще да бъде. Те също имат поддръжка от тази цялата система и инфраструктура, която трябва да се поддържа. Тоест,
тези поддържащи неща, които да поддържат цялата инфраструктурата на инфраструктурна система, това е нещо ново, което ще иде в една или в друга индустрия.